Тук става пъхуи и това е една игричка, която аз така си намерих. Аз съм играл от доста дълго време, но реших пак да подсъкам на нея. Не знам защо, но така и тук аз съм един супол, който е в броня и може да стреля. Да, той ми цъка. Тук си сейфвам и те трябва да ги убивам. Ето, убих го това. Това са портали. Обаче бавната да искам да живея на обороти. Да ми на първото ни. Вой. Чайте хора. Верно, че трябва да се вземе една флашка. Тая именно горе. Опа, не, тук не беше от тук. Ма тук. Ако тук. Това е флашката. Взехем. Много съм як. И сега си изстрелях на кълба. Защото мога. Тук има да се играе за двама. Единия по-гаден супол. Както виждате, единия е ето този супол, а другия е този дет съм аз, иначе другия ония гадния зеления. Така, хора, това беше една игра. Връщам се с следващата. Така, хора, това е следващата игра. Да започваме. Тук пак си някакъв супол, и е много по-якото не според мен. Ма сега не помня какво трябва да се прави точно. Да, тук се закачваш и скачаш. Пускам се. Дай. Тук си нещо като шпионин. И трябва да спазиш от тези другите споли. Мисля. Не мога да взема тъпата звезда. Оле, забравя звездата. Оле, и тази игра е много по-трудно, отколкото аз като си я спомням. Нататък става много трудно, защото има някакви резачки. Да, именно ето тези риби. Кой има не съм? Звезда. Това ми е първата звезда. Не точно първата, де. Но и звезда пак. Оле, аз това се проверя. Маля ги пак. Го това. Сейфът, до който аз трябва да стигна. Да го взема. И да продължа. Как хора, това беше следващата игра и срещу с следващата. Така хора, това е следващата игра. Да започваме. Айде започвай. Аз къде съм? Аз тази котка ли съм? Айде. Оле, това много ми бък ще свърна с друга игра. Какво става хора, това е следващата игра. И както гледате, аз пак съм някакъв супол. Както винаги. Да започваме. 10 ком. Тринк. Чакаме да зареди. Че да играем с Суполус. Много чакаме да зареди. Дай. Давай. Колко ще чакаме. Хора се върна да зареди. И зареди след 5 минути. Не буквално 5 минути, аз направо като сключих този зареди. Така и целта в това е да поставя, че всякъде това да го поставя. Да поставя, че някакви такива батучи. Сега не знам точно къде. Тук моля да го поставя.
Аре, искам да го поставя. Естествено, продължавам на този балон. Това тук. Пукаш балона. И той пада при крокодило, къде трябва да изде. Тук ме гледат всякакви други сополи. Дай нататък. Това е една игра. И сега на това може само това да му дадеш и му го даш, защото се кефи. Дай, фани са. Сега трябва да отрежем въжето. Както гледате, хората отзад правят вълна някаква, защото съм много як. И това при алигатора. Сополче при алигатор. Всъщност това какво е? Някаква дюла. Не знам, мисля, че е сопол. Чай, това още не е, пак го слагам тук. Аз го режа. Така. Сега трябва да му дадеш това на той. Паш го. И да, но ясно, че съм грешил. Аз досетих. Дай! При крокодила сопол. Да! Така ще мина още на ниво и свършвам с тази игра. Аз пощо го пауза. Това... Ето, четвърто. То сега е хиперлесното. Тук слагам батута и на това му давам колело. И трябва само това да го ударим. Когато му дойде времето. Ето, това беше тази игра. Отивам към следващата. Така, хора, ето е следващата игра. И както знаете, да, отново съм сопол. Както винаги. Има мени. Сополката. Сополката на сополките. Защото аз обичам да съм сополка. Нали значи? Аз съм сополче. И смятам да мина това ниво. Лесно е. О, сега тук има бодли. Какво ще направим? Ще минем отдолу. Въпреки, че не знам какво става, като паднеш на бодлите, но сега не ми се проверя. Влизам в портала. Ще влена аз много хубаво. Да, сега тук се присъединявам към купчетата. И ставам една мухала и нарка. Да, знам. Оле, хора, извинете, има кучето лай. Много съм умен. Не, че тук ми пише нещо. Някак да ви кажа сега. Мале, къвто изрод е. Искам... Ай, аз ме искам при това изрод. Но умирам ли така, като падна? О. Много интересно. Аз сетих се как ще го направя. Добре, не ми стана както аз го планирах. Но сега ще стане. Аз не изленах! Така, хора, това не мога да го мина. Да, не мога явно да мина и през това. Това е много тъпо, така, хора. Това мисля да е края на клипа. И до следващия клип. Чао!